И Коста хора днес ще правим YouTube видео и ще ядем дюнер. Ама май не от това път нищо не може да се тогава. Да не му там Аре. казали. Ама той малко направо. Педерас. Ама по-добре, че е сложил картофки. Аз Господ да го накаже. Май не е сложил 2 флериш. Сложил. Гостата баба тя готви. Яба. Нашата. А пък ние ядем дюнер. Най-бляк зъци. С едни до Ицо. Или до Мики, защото Мики е слаб. Опа. Хора, Ще не стигне. на Нурджан майката позна където сме на дюнер с пицу. Но как? То обаче на България слагат повече сос, нали? И роля. Майка ти да има. Колко флаге. Много издънка сме. Хора, помните ли ме когато бях дебел? Сега ослабнах. Ти на диета. Нали си на диета? Няма нищо. Гледам пък не е, окей. Брат, аз мисля, че майка ти ни наблюдава. Някъде. Hello, we're in the box. Ама, вижте, ако Медин или Суар, ако не види, хора... Ама, да е ба. Какво? Много пари малко. Много взема. Майка ти! Дейба! Той ще взема носа. Дай ми на мен. Дай на мен. Вземи за всеки, ако ни вземеш си гей. Нурчо, тук май са 2, я виж. Още нас? Ето, там е. Вижте дали е 2. Една е. Ще я разделите ли? Бързи ми. Васко, на моята, аз дай не съм моята, не е мръсна даже. Ицо, Ари. стой да завкарам и стола вътре. Изчистете го. И хора, това беше от нас. И беше явно много вкусно, бате. Опа, сори. Имаме още чип. Да. И един АСМР. Здравейте, хора! Аз съм Кайли. Аз съм Айли. Днеска ще пробваме чипс. За с паприка. Айде, Гришо, бате. Айде, пътеките!